Здравейте на Макс от България, аз съм Перси и ни предстои важен матч. Първо матч срещу Сандърланд и матч срещу АЕК в шампионската лига квалификации. Виждате, че Максим Гранолонс вече е футболист на Сандърланд. Ами, аз вече го коментирах в предишния епизод, така че излишно спомените да коментирам. Започваме този важен епизод. Добре дошли на Анфилдскът, приятели. Това е много важен матч срещу Сандърланд, който трябва да спечелим, за да започне сезона по един безупречен начин. Важно е наистина да спечелим този матч, тъй като Сандърланд са доста солиден съперник. Видяхте Майкъл Доусън. Стабилен отбор Сандърланд, знаете, и ние трябва да спечелим. Да започваме. Това е грешка. Много огромна, просто великолепна грешка. Стърич! 1-0. 13-та минута. Даниел Стърич не прощава от такива ситуации, приятели. И резултатът е открит. Много важен гол. Виждате Ден Азари, 8-ми номер. Трябва да го сменя на друг номер за това, но това не е важно в момента, тъй като Старич отбеляза своя първи гол за сезона. Започваме брилянтно. Това е шансът за Сандърланд и гол! 1-1. Джекерини в 17-та минута. Много лоша защита, приятели. Много лоша. Вижте тук Дешилио. Какво прави Матия Дешилио? Започваме с грешки. Това не ми харесва. Старич! Пропуска! Не, гол! 54-та минута. Дани Старич вкарва за 2-1. Страхотен късмет на Дани Старич, но втория му гол в този матч е изключително важен. 54-та минута. Просто се изненадах. Нямаше и повторения. Край. Край на матча, приятели. Много трудна победа. И след тая победа просто сменям тая скапана схема, тъй като изобщо тази схема за нищо не става. В крайна сметка Ливърпул 2, Сандърланд 1. Ето ги матч-фактите. Вкарахме си двата гола, но поне според мен можеше да ни размажат Сандърланд. Всека атака просто треперех. Тая схема за нищо не става, пак ви казвам. Аз обичам да си играя схемата, сега след малко ще ви покажа, но просто схемата, тая схема е много-много рискована и в крайна сметка аз губя центъра. По-погба не мога да се справи. Губя центъра и те през цялото време нападат 4-ма на само защита срещу техните нападатели. Няма как това да се случи. Трябва да има двама дефанзивни халфове, които да помагат изключително много, тъй като и Лукако, и Дестро този матч не направиха абсолютно нищо. Така, смени схемата. Ето е схемата, тя е моя, аз съм си я направил. Общо взето, тя не е като тази, сега ще ви покажа като коя. Не е като тази, а е с крила, защото там са РАМ и СМ и ЛАМ. А тук си е с крила и си имам и плеймейкър, естествено в средата. Може да си я видите, схемата е така, по-добре ще я видите, ето. Вижте как са разположени общо взето. За мен тази схема е най-добрата и в момента се опитвам да привлека и Яна Енвила. Да заздравя халфата линия с Погба и Енвила, ще бъде просто брутално. Да започваме следващия матч, който е срещу АЕК в шампионската лига. Много важен матч. Добре дошли, скъпи приятели. АЕК, Атина, Ливърпул. Много важен матч. Не съм сигурен, това е Атина. Може и да е Атина, не съм сигурен, но гръцки отбор е АЕК. Както и да е. Този матч е много важен, шампионска лига квалификация, след това има и реванш, така че ще бъдем доста важно да го спечелим. Удар с глава и гол! АЕК повежда с 5-та минута, отново грешка в защитата. Вижте къде е Рафаел Варан. Рафаел Варан беше на позицията на Матия Дешилио. И тук гола. Не знам вече с какво става с тази игра, не знам. Коутиньо! Пропуска Коутиньо! След това отново Филипе Коутиньо и гол! 1-1, 8-ма минута на матча, какъв късмет просто. Но Филипе Коутиньо вкарва своя важен гол. Този първи гол на АЕК просто ни подбуди. Накараме да се замисля за какво става на въпрос и да започне да играе по-сериозно. В крайна сметка, тук грешката в защитата на АЕК и гол. Край! Край на този матч, заритване, стъпване, шпагати, избивания и в крайна сметка 1-1. Надявам се поне на реванша да е различно. Само погледнете! Няма смисъл да коментираме. Един удар, един гол, 14 удара, 8 точно един гол. Кажете ми, нормално ли е това нещо? Не знам FIFA-та ли, от сейфа ли е нещо, че е прекалено стар, но на други кариери играта върви някак си по-бързо. Тук са някакви тромави, неориентирани, едва си увадяват топката, бъгове само, рикошети някакви стават, просто не знам. Странно. Току-що подписах и договор с Ян Енвила, сега очаквам само да приеме. За него давам Адил Рами и 18 милиона. Просто ми трябва за здравяване на халвата линия. А тук се разделяме с Андре Виздам. На добър час, Виздам. И така, приятели, това беше за този епизод. Надявам се епизодът ви харесал. Ето го и класирането. 6 се намираме.
труден матч срещу Аек. Следващия епизод очаквайте матч с Уест Хем и отново с Аек, който се надявам да спечели и да вляза в тази шампионска лига най-накрая. До следващия път. Everything rides on two.